유네스코의 정신은 평화 화합입니다. The goal of UNESCO is peace. 사우스 코리아, 노스 코리아 공동으로 유네스코 등재하기 위해서 출발점이 불가리아에서 2022년 슬라브 회장님을 만나기 시작부터 이루어졌습니다. In order to start to work it out, to register our both in taekwondo. 남과 북이 유네스코 등재 신청을 했습니다. 남과 북이 유네스코 등재 신청했습니다. 이제는 공동으로 불가리아에서 마지막 유네스코 등재를 해주십사. 슬라브 회장님과 히트미니즈 불가리아에서 협조를 구하러 왔습니다. 꼭 불가리아에서 힘을 써주기를 간절히 바랍니다. I'm here because I would like to finish because we started from Bulgaria for this issue. So I would like to finish from Bulgaria. That's why I'm here. Като председател на организацията, която се занимава с проблемите на вкарването на непрехвърленото културно наследство, на нематериалното културно наследство в ЮНЕСКО, искам да благодаря на Китин Муниус и на Слави Бинев и разбира се на принц Симеон за отношението, което имат към този процес, за помощта, която ни се оказва. Ние стартирахме този процес от България. Това стартира 2022 година по време на Световното първенство, като една идея. Тогава имахме срещи с ITF и с представители на ITF от най-високо ниво. И той държи този процес да завърши тук, в България. Така че на нас се разчита много и се надявам ние не само да оправдаваме това доверие, а да надхвърлим очакването.